За да успееш в един бизнес, трябва да си готов да платиш цената за успеха. Моето наблюдение през тези близо повече от 20 години, че много хора се отказват прекалено бързо. Имат амбиции в началото, ентусиазирани са, но при първите няколко провала, временни провала, те се оттеглят от бизнеса и казват: това не е за мене, или отиват в нов бизнес, или изобщо спират да правят бизнес. Но наистина ние трябва да сме готови да платим цената на успеха, тъй като за да се изгради един успешен, стабилен бизнес отнемат 5, 10, 15 и повече години. Нищо не става толкова бързо и за 1-2 години. Макар че в днешно време ние имаме страшно много възможности, инструменти и много по-лесни спомагателни средства да изграждаме бизнес. Знаете, социални мрежи, медии, имаме много устройства допълнителни, които помагат за изграждането на един глобален бизнес и не само, които преди години не сме ги имали. Така че в днешно време има много повече инструменти и възможности за правене на бизнеси, но въпреки това е много важно да изградим едно постоянство, да имаме наистина навици, да не се отказваме при първите провали, защото такива има, но това са, както ви казвам, временни неуспехи. Това е част от изграждането не само на бизнеса и на живота, но в бизнеса винаги има такива моменти, просто ние трябва да се учим, да се вземем поуки от грешките от нашите и на нашите бизнес партньори или хора около нас, но наистина трябва дисциплина, трябва постоянство и да сме готови да платиме цената на успеха. Тя се плаща по различни начини. Може да сте, ако сте семейни, може да много време да сте извън семейството, ако е глобален бизнес и трябва да пътувате и не само глобален, да сте доста време по летища, държави и континенти. Така че всеки трябва да знае и с какво трябва да е готов, когато предприеме да изгражда бизнес. Но за мен наистина това е едно приятно преживяване, защото първо, когато видите развитието на вашия бизнес, така получавате едно удовлетворение. Отделно имате повече време и избори. В крайна сметка целта е да имаме време, което да прекарваме с семействата и с приятели, защото ако се отдадеме само на бизнес и се отдадеме на правенето на пари, а нямаме необходимото време за пътувания, за пътешествия и за да имаме свободно време, за мен това се обезмисля. Пък аз това, което виждам и за това наистина предпочитам да правя бизнес, е заради времето, което ти дава, свободата, правото на избор и немалко финансовата независимост, която наистина е важна, защото живееме във времена, в които виждате, че всичко струва пари, но идеята е да направим система и начин, чрез който ние да може да си купуваме време. Наистина, времето е най-ценният ресурс, а именно моделът, който аз избрах последните 9 години, ми даде шанса и свободата наистина да имам достатъчно време, развиване на повече умения и приятни емоции и пътувания по света.